позицията на България е изцяло върху европейските правила и стандарти. Ние не се отклоняваме от тях. Този, който се отклонява, за съжаление, вчера беше Република Северна Македония. Тези там, дето не им работела граничната система, дето да не допускат граждани, дето има таен списък, кой да влиза, кой да не влиза. Такова нещо няма в Европа. Няма такива изобщо такова поведение. Не може да има. След това отива български вицепремиер, вътрешен министър. Сега не знам той защо казал ли го, е премълчал ли го. Но защо не поднесе цветя заедно със своя македонски колега? Къде е македонския му колега? Нали сме записали в общите си съгласия там документи, че ние честваме заедно. Да, бе, защо е, те честват един по искане на македонската страна делегациите бяха разделени. Това искане е искане за нарушаване на договореност. Нали така? В Европейския съюз, в Европейската общност, никой не си позволява да нарушава договорености. Защото имал някакви виждания в момента. Имаше традиция на честване заедно. Колко пъти ходиха и премиери, и министри, и на външни работи. Това е продукт на компромисната политика. Тъкмо това, което вие казвате. Не е компромис. Безкомпромисно България каза да и вдигна ветото, а сега ще чете такива сигнали. Нашия министър е отишъл. Той е бил там. Те не са поискали с него да честват заедно. Това е друго. Това е друго. От тази гледна точка, вижте, ние на времето направихме много. Говоря за в онези години. България първа призна Македония. Те са го забравили отдавна. Сега си мислят, че Съветския съюз ги е признал първ, сигурно. Един Господ знае какво си мислят. Ние им помогнахме в тежките моменти, когато огромни маси депортирани косовски албанци се стовариха на границата им. Ние бяхме втората страна в света по размер на помощ за Северна Македония. Втората, въпреки че бяхме в бедствено положение, ние самите. Забравили са го. Ние бяхме тези, които им помогнаха да не стигнат до гражданска война. Дадахме им танкове, за да се респектират косовски там тези албанците, които за да се стигне до Охридското споразумение. Ние подписахме декларацията, която се превърна в договор с добавка на един член, нали, който 2017 година между двете страни. Натрупа се капитал. До кога започна този капитал да се обесценява и да се разрушава? В момента, в който българите с българско самосъзнание започнаха да създават свои организации в Република Македония. И тогава се видя, че официалната доктрина, македонизма, на практика и това, че целият политически елит или една огромна част от него, от северно-македонския политически елит, гледа към Белград и се ориентира за политиката си оттам и един Господ знае къде още гледа, това нарушаване, тези репресии срещу хора с българско самосъзнание, репресии на етническа основа, това в Европа е недопустимо. Това е нарушаване, брутално нарушаване на всички норми. Ти да репресираш някой заради етническата му принадлежност, да го пребиваш, да стреляш срещу него, да му палиш сградите и така нататък, това не може да бъде. Те трябва да разберат, че те прекрачват граници, които идентифицират Европа.